Поленица. Нямам грешка. Наото е ударението ми. Че аз съм си го проверила. Поленица. Вие ходили ли сте в това село? Аз не съм. Но точната проверка постави ударението. Общината е Сандански. Македонския ни край. Женската певческа група носи името Изгрев и е създадена към народно читалище естествено Яне Сандански. Ръководител Мая Гълъбова. Песните, които ще звучат в следващите минути, са "Наръчувай Бела Менде" и "Стига си Олио Бресине", една от най-обичаните македонски песни. Знаете ли колко ви се радваме тук? Усещате ли го? Хайде, пейте ни, пък те са неуморни. Веднага ще скокнат и ще заиграят на македонска вълна в Средногорието. Благодарим ви, скъпи наши